И така, здравейте хора, аз съм Добромиров и добре дошли в новото ми видео, където днес ще играя Road Trip, за да мога да събирам блупринти, защото по принцип утре като дойде новия апдейт, където аз нямам 6 часа ще е видеото и ще го гледате някъде към 6:30 или 7 часа ще го изложа. Така че ако това видео ви хареса и ако искате още подобни видеа, праснете бутона за харесване, абонирайте се за канала ми с камбанка, за да пропускате абсолютно нищо. И сега нека започвам. Така, започваме да играем Road Rules и да събираме доста блупринти. Защото утре, като дойде новия апдейт, ще отваряме кутия и ще вземем една много специална кола, която ще я правим на проект в този акаунт. Аз имам още два акаунта, които ще ви покажа по-късно, защото сега трябва да събера доста блупринти за проекта, както и части за проект. Като цяло доста ресурси трябва да се събера, защото ще ми трябва за утре или за друг ден. Не знам точно за кога, обаче доста ресурси ще ми трябва. Така че започваме лека по лека, харчим горивото. Аз доста гориво съм си насъбрал, 2300 гориво съм си събрал през цялата седмица. Съм си купувал по 200 литра гориво на ден. И вика май ще подсъкам малко Road Rules за Ферес 2 акаунта. И ще събера доста блупринти, така че сега ще ви обясня какво точно е Road Rules. Сега както виждате имам 2360 гориво, преди малко изкачих някъде към 100 гориво и тук си купувам за по 20 и 50 зелени. Така, значи това Road Rules означава, тук не съм се взел примерно, затова не ми дава да се минава по 4 пъти. И нали, Road Rules означава да спазвате правилата на пътя, смисъл да спазвате ограничения, да спирате на светофари. И да, и тук сега както виждате отгоре, най-горе има два знака, нали, за стоп, за спиране. Както виждате аз сега тук сменям предавки, натискам спирачката, защото да мога да спра. Защото ако не спра, сега ще ви покажа какво ще стане ако не спра. Нека само да ускориме малко нещата. Сега ще ви покажа. Значи, ако не спра, ето това ми се покажа, че е нарушение. Опа, айде. Аудито, мале, как се дигна това нещо? И аудито загря. Най-мраза така. То ни върна пак тук. Добре, обаче тук трябва вече да внимаваме доста, защото първо, че трябва да спираме и второ, че не трябва да държим колата до високи обороти, защото ще прегрее и пак ще се случи като предния път, което е доста гадно. Опа, чакайте малко сега, така да поускориме. Те ще събера доста блупринти, за да мога да взема утре от кутията една количка. Сега ще я покажа на един мой приятел акаунта. Ford Focus, ако се сещате за колата. Тя е много хубава кола. Много добро купе. Как? Чакай бе. Човек. Какво беше това? Някой моля. Маля, станах без думи буквално. Пак ли се случи това? Не, стига бе. Стойте. Какъв е този отбор? Бате, той няма флагове бе. Бягай бе. Не ще съм в отбор. В смисъл... Сега... Пак ме върна тук. В смисъл, не че има проблема, ама да. Ама не ще да съм в отбор. Най-вече без бонуси, защото... Така е, без бонуси, значи те коните ми са същите. Буквално.
И тук наистина вече най трябва да внимавам, защото да не стане наистина вече. Да не оверхейтне и тук трябва да спра. Дай още малко напред. Така. Добре, опа. Аудиото няма хубави настройки на чипа и на launch control и затова така върви и така прави. Трябва да направя някакви много хубави настройки. Обаче аз не знам какви ще са, защото не знам наистина какви ще са. Така тук да не са на много високи обороти, защото 340 км, то това е доста малко. Така и тук и тези са блупринтите, супер. И тук има кутийки, да, и тук е тези блупринти. Значи тук тези блупринти трябва... И сега ще ви покажа. Значи тук в шопа на играта мога да си взема всякакви неща за пари. Обаче но не се заслужава. Така, значи за целта трябва да събера 3040 броя бели блупринти. 2300 броя зелени блупринти, 2000 броя от сините, 1600 от лилавите, нали, виолетовите, 1200 от жълтите и 1000 от оранжевите и 100 от тези, от от червените блупринтите, които са най-невъзможните за правене, обаче аз тук от едни мисии имам тук едни 5 червени блупринта, които мога ги продам, обаче аз не искам, защото трябва да си ги паза, да мога да направя за проекта. И другото, което е тези части за проекта, значи тук ми трябват два предни вала, два задни вала и тук тези другите неща не ги знам как са на английски. И тук от тези бушоните аз имам даже всичките. И сега ще ви ги покажа, че имам тук от всичките. Значи имам 15 амперови. Имам 5 от 30 амперовите. Трябва да са общо 6 вида. Значи тук е един вид, 2 вида, 3 вида, 4 вида, 5 вида и 6 вида. И тук имам една част за проект. Обаче трябва да се взема още или пък тук като играя както трябва на правилата за движение по пътищата и трябва да ми дава някакви части, защото ако аз си купувам и няма да имам зелени после да апдейтвам двигател и еди какви са други неща да слагам по колата. И в по-късен етап трябва да взема репак купон, за да репак на аудито, нали, да взема всичките негови неща, за да мога да ги сложа на Форда, който ще го взема утре. Дано да го взема, просто ще се кръстя 3 пъти, ще кажа една молитва и вземам го. Тъй, че утре, хора, очаквайте много Drag Racing видео към 7 часа. И тук ще продължавам да си цъкам, обаче трябва да спра. Мале, аз там тръгнах, когато светна светофара. Мале, аз мислех, че ще ми излезе едно нарушение, ама добре. Супер. Така, тук трябва да спрем на този знак. Да изчакаме 5 секунди. 1, 2. Давай газ. Газ. Оп. Дай му на резето. Дай. Мале, как върчи това? Мале, видяхте ли го? Ужас. Добре, защо ми дава чемпион тикет? Като аз не игра чемпионшип толкова много, само за мисиите и тъй. Иначе да, блупринти ми даваш доста, обаче ако играя по 4 пъти наведнъж, сега ще обясня. Така, хора, значи 4 пъти наведнъж, ако се взема премиум за един месец за 29, което означава, че имам още един Daily Exchange, в смисъл, че няма да вземам по 3 такива, нали, тикета за
зелени, ами ще вземем по 4. Защото тук, както виждате, в дясно пише Available Today 3 of 3. А пък, ако се взема премиум левел 1, ще са 4 от 4. Ако се взема левел, премиум левел 2, ще са 6 от 6. Тоест ще взема по 6 тикета на ден. За тези дели екшенджите. Обаче аз няма да бързам все още, няма да си го вземам. Така, значи 20 плюс 25 от максимум от горивото, значи тук вместо 75 от 75, аз сега няма как да ви покажа, защото имам повече от 100 гориво, имам 2200. Значи тук както ви 75 от 75, значи ако си вземете за един месец премиум левел 1, значи тук ще имате 100 гориво от 100 гориво. Така, другото, което ще имате безплатна автомивка, ако ви са замърси колата, както в случая тук имаме една Лада. В случая, както сега аудиото не е чак толкова чисто, мога да отида тук на City, на Car и тук, както виждате, това ми светва в бяло, обаче сега няма да я мия, защото нищо просто, като стане малко по-мръсно тогава. Така, другото, което е Highlighted Chat Messages, това не го разбирам чак толкова много, да Multiplayer Races with the Boss, така, и Traffic Rules Race Multiplier, което означава, че тук вместо да имам по един път да цъкам, както виждате тук отдолу, по средата и в дясно, тук пише Accelerated Race с премиум може да ви даде до 4 пъти на гонка. Да го минете. Значи Expedited Race, аз много добре не чета английски, така че не ми обръщайте внимание. Така, Available with the purchase of a first level premium gives you the това не мога прочита, to spend more gasoline and get more rewards in one race. Така че това означава, че може да ви, ако си вземете премиум левел 1, ще може да ви дава по 4 пъти на едно състезание да се пуснете. В случая аз се пускам по едно, защото не съм се взел въобще премиум не съм се взел, така че сега няма да се занимавам, пък когато ми трябва ще се взема. И нека продължаваме просто. Опа, тук обаче трябва да съм с 110 ограничения. А пък можете да го минете на 100% без да спирате, в случая без да спирате, без да карате по ограничения, без това, без онова. И сега ще ви кажа как. Така, хора, и това съвсем също го завърших. Както трябва. И нека видим. Така, значи, за да имате по 4 пъти на гонка за Road Rules, ви обясних, че трябва да се вземете VIP Premium. Най-вече премиум трябва да се вземете, защото може да ви помогне да сваляте по 4 пъти. И сега ще ви обясня как ще стане това без да спирате. Така, значи отидете в шопа, после на Crates и най-вдясно тук има Flashers Crate, което означава Flashers Crate, значи като вземете тая кутия, отваряте и ви се падат някакви от тези сирени, даже има такива strobe светлинки, отпред на бронята ви ги слага, а пък тези сирени са за Road Rules, такива специални сирени, за да не спирате на Road Rules, да го минете на 100% без да спирате. В случая аз нямам такива сирени. Бих искал да имам, в смисъл бих се сложил, обаче този Flasher Crate строя майка си баща си. Тук, както виждате сега мисийките, те ги няма, защото в смисъл тези мейн мисийките, те са ми основните мисии, които минавам в момента, защото аз още съм 44 левел. Така че не знам кога ще ги мина. Не, аз по принцип знам кога ще ги мина. Аз съм стигнал почти до... тук пък той е много още и сега ще ви покажа до колко е. Така, значи трябва да стигна тук до 300.
и ще ми даде някъде към 15 милиона жълти и 5000 зелени или беше, никаква идея с нямам, и тук ще ми даде като за накрая ще ми даде от тези блупринтите, а пък когато стана 45 левел ще ми се появят пит-стоп мисийките, които са подобни на тези, в смисъл, че са еднакви и те са също до този стейдж, така че ще трябва да ги мина, за да мога като ги мина всичките и като стана 80 някой левел, да си взема VP премиум, да си взема зелените и жълтите и да си направя една хубава количка. И като цяло, да. И тук, ето как, докъде съм стигнал с Series 2, само и тези неща са ми блупринтнати, така че сега няма да я блупринтвам. И тук е почти на 300 грип, нали, смисъл от сцеплението на гумите и като цяло, да. Да, тук на този off-road map нещо малко май не тръгна както трябва, обаче трябва малко да намалиме, защото като достигнем до стопа и ще трябва да спрем. 1, 2, 3, айде спирай. Спирай. Чакай, защо ми го няма FPS каунтъра, човек. Пак трябва да го включа. Така, този роуд го завърших успешно, което е добре. И тук само блупринт ми даде. Не, аз искам части поне една част да ми даде. Опа. Да, тук от този новия автомобил Aston Martin 99. Воланта ще бъде наличен в есената кутия. Не я знам тая кола, ама искам да взема Форда. Не ме интересува нито една кола. Просто искам да взема Форда, да го направя на проект и да се приключва. Защото предния път, нали, миналия септември, т.е. миналата година, взех такава кутия, отворих я, имах тогава два акаунта, един от Google, който ми е на този, обаче малко дълга история с този акаунт, в който играя сега, какво стана, защото той преди този акаунт ми беше до 80 левел и един тапанар го изтри и аз си направих нов, като той, нали, пак същия, с топова кола и нашите ме накараха да го изтрия, защото тогава имахме проблеми с моя съученик. И сега, нали, последно си го направих този акаунт и сега вече няма да го изтрия, ще не ме интересува. И те миналия път, нали, като отворих кутията и като взех Форда и започнах да го правя стоков, защото тогава не знаех как се правят проекти. Не, по принцип знаех как се правят проекти, обаче не ми се занимаваше да го правя. И викам, ай ще го продам и ще направя някаква друга кола, която тя беше най-траш колата на света. Имаше нитро на нея и този акаунт го загубих. Той беше от Фейсбука, а пък от Google акаунта, като отворих кутията, ми се пада някаква по-различна кола, която не ми трябваше и ние я продадох и да. Опак ме върна на този мап. Че малко позагреем гуми на мой да повърви малко. Дай, оп. Оп, ще овърхетнем, бе, бате. Ще овърхетнем и после няма мой минимум Road Rules. Така, той го завършихме както трябва. И нека да продължаваме, просто защото
трябва да събера доста блупринти за утре за проекта, който утре ще го правя. Дано да ми стигне всичкото, защото ако не ми стигне, после не знам. Не знам, хора, буквално ви казвам. Ако не ми стигнат зелените за абсолютно нищо, знаете какво правя. Взема си ви, взема си примерно за един месец, левел 1, имам си пари, си плата после. Тъй че, да, взема си випа, взема си премиума, правя си проекта и блупринтвам цялата кола на максимум и започвам да събирам най-вече зелените. Защото да мога да си купувам части, да си модвам и всеки такива неща. О, стига бе, защо винаги така става? От 110 на 80, от 80 на 60, а той роутрус нещо почва се еба с мене, бе. В смисъл, сериозен съм, ама това вече почва да е дразнещо наистина. Ама какво да направя? Трябва да ги съберат тези блупринти, защото ми трябват. Или пък другия вариант е, ако не си вземам VP Premium и нали, продължавам да си играя с Series 2 и като се събера достатъчно ресурс, ето както виждате сега имам 1 524 жълти, имам малко зелени и то доста малко са, които трябва да ги събера. И нека видим и последното да е и вече я приключваме с видеото, защото снимам доста време, пък аз даже не съм обръщал внимание, че снимам толкова много. Така че утре, хора, припомням ви, очаквайте видео от 6:30, 6 часа ще го снимам, ще го обработя, нали, малко ще го оправя, ако има нещо и някъде към 7 часа ще го кача и ще можете да го гледате и ви припомням да се абонирате за канала ми с камбанка, за да не пропускате абсолютно нищо, видеа, шортове и други. Така че налазвайте. И ако имате някакви мнения, пишете долу в коментарите. Ако имате някакви съвети за настройки там, за такива неща, ако някой разбира. И като цяло, това ще е от видеото, хора. Надявам се да ви е харесало. Ако така, припомням ви вече за 10 път. Абонирайте се за канала с камбанка, за да пропускате абсолютно нищо. Така че абонирайте, лайквайте и до скоро!